Здравейте, приятели! Ще направим един изцеляващ ритуал, с който така ще освободим негативна енергия, ще пуснем всичко, което ни пречи да бъдем щастливи, успешни, благодатни. Ще се освободим от блокажи, които ни блокират и които ни дават възможност да се развиваме. Ще си пречистим моето, вашето пространство от всякакъв всевъзможен негатив, родов, личен, кърмичен, физичен, емоционален, духовен, душевен и ще сложим новите програми за изобилност. И така, настанете се удобно, кажете си вашето име, започваме. Аз с разрешението на самият Творец моля за разрешение да ми даде разрешение да направя този ритуал, да бъде изцеляващ, да бъде хармонизиращ, да се пречисти аз и всеки, който гледа от всякакъв всевъзможен негатив, родов, личен, кърмичен, физичен, емоционален, духовен, душевен. И нека всичко, което в момента е необходимо да се пречисти, да се трансмутира с силата и с енергията на стихията на свещените билки и да може да се трансмутира в божествена енергия и в божествена светлина. Нека всичко, което в момента тегне над мен и на всеки, който гледа, да бъде освободено, да бъде пречистено, да бъде канализирано и да се изцеля си всеки, който гледа от всякакъв всевъзможен негатив, родов, личен, кърмичен, физичен, емоционален, духовен, душевен, да се освободи от всякакви всевъзможни пречки, блокажи и всякакви всевъзможни неща, които ми пречат на мен и на всеки, който гледа, за да мога да бъда аз и всеки, който гледа успешен, успешна, благодатен, благодатна, изобилна, изобилен, креативен, креативна, здрава, здрав, успешен, успешна. Аз благодаря, аз благодаря, аз благодаря. Ще изтегля няколко карти, т.е. това ще ни бъдат всички блокажи, които в момента изчистваме. Хайде сега да видим какво изчистваме в момента и след това ще сложа изчистващите програми, които ще зареждаме точно в този етап. Ето, т.е. те си падат картите, явно има доста. Първият блокаж, втори, ще изтегля 6. Трети, четвърти, пети, шести. Така, 6 блокажа. Хайде да видим от какво се освобождаваме. От какво се освобождаваме. Така. Първият блокаж и всичко, което само да видя дали се вижда. Да. Първият блокаж и това, което в момента излиза от мен, от вас, от вашето пространство, от моето пространство и всичко, което ни кара да се въртим в омагьосан кръг. Всичките неща, които ги започваме и така ги финализираме и стигаме до едно и също положение, то даже не може и да ги финализираме, а по-скоро въртим се, уж се изчистваме, уж се развиваме, уж започваме нещо, което така или иначе ни е дадено да го правим, обаче не може да достигнем до правилният резултат. Това по някакъв начин нас не депресира, по някакъв начин това ни дава възможност или пък енергия да можем да се развиваме, енергия да можем да вървим напред и това ни кара да стоим на едно и също място, да не се развиваме и да не се усъвършенстваме. Така че в момента изцеляваме се от омагьосаният кръг и от всички неща, които не стопират и в момента така ще отворим канала и пространството с изцелението, което започва сега. Да, в момента изчистваме, измитаме и премахваме цялостният си възможен негатив, всички всевъзможни блокажи, всички всевъзможни подключки, цялата негативна ниска енергия, пречистваме съзнание, подсъзнание, безсъзнание, разум от всякакъв всевъзможен негатив, ниски енергии и от всякакви всевъзможни ниски и лоши така енергийни мисли, които ни затлачват и които ни карат да стоим на едно и също място. Премахваме всичко, което в момента се
така е канализирано в нашето пространство, трансмутира се в чиста божествена енергия и се отварят каналите за изобилие, за здраве, за щастие, за късмет, за финансов просперитет. Получаваме мощна непробиваема защита от нашите предци, получаваме мощна непробиваема защита от самият Творец. Получаваме мощна непробиваема защита от нашите партньори, които са до нас, и усещаме силата, закрилата, защитата и помощта, която ни се дава от всички тях. Тук ви очаква всички, които гледат в момента, очаква ви една нова действителност, една реална действителност, една действителност, която ще бъде свързана с нещо ново, с нещо така изграждащо, с нещо, което ще ви даде възможност да се развивате в потенциална така нова сфера, да се развивате в потенциална нова насока. Тук ще се запознаете с нови хора, ще се запознаете с така нова общност, която ще ви подпомогне развитието на всичко, което искате да направите. Ако искате да правите бизнес, ако искате да правите някакъв нов проект, тук ще срещнете хората, които така ще ви помогнат, ще ви подадат ръка. И много е важно, тук се казва, вярвайте, има много голямо недоверие към хората, вярвайте, те са склонни да ви помогнат и те са готови да ви помогнат, така че вярвайте, бъдете отворени за новите възможности, защото дори и да допуснете грешка, това ще бъде вашият опит и това ще бъде вашето израстване. Така ще чуете новина, която ще бъде свързана с... Тя ще дойде от мъж, тази новина. Тя ще бъде свързана с предложение за нова работа и с предложение за доходи, които до този момент не сте получавали. Така че всичко, което е било стопирано и е свързано до този момент, се е случило да не се отключва, да не се отваря, да не влизате в реализация или в реалности. Това е било, за да достигнете точно до този момент, за да знаете, че всичко, което ви се дава, ще бъде дадено в точният момент. Ще имате пари, ще имате нов бизнес и така ще бъдете креативни тук, мъжете към жените. Така, вторият блокаж, който в момента се изцелява и се изчиства. Чистим тъгата. Тъгата, много от вас са тъжни, защото не виждат така събитията реални, не ги виждат в истинската им реална светлина, по-скоро живеят в някаква мъгливина, която очакват нечия друга помощ да направи тяхната действителност и техният живот щастлив или действителността им щастлива. И доста често ставате разочаровани. Тук има доста измамени и доста така наранени хора, които не вярват нито на околните, нито на хората, които искат да им помогнат. Така потопени сте в някаква ниска вибрация и не се така даже стремите да излезете от нея, но в момента с енергийната сила и силата на вибрацията в момента така на груповото четене ще въздействаме, за да можем така да побутнем тази енергия да започне да се разстила, да се разширява и да може да се замени с божествената енергия на любовта, на здравето, на късмета. Как и по какъв начин ще се изцелите? Да, към вас от тъмнина ще започне така вече да навлиза Слънцето. Тук се казва, ще имате партньори. Много тъжни сте, защото нямате партньори и сте тъжни, защото нямате присъствие на мъж около вас. Тук става въпрос за жени, които гледат. Ще имате партньорство, ще имате партньор до вас, който ще ви ухажва, който ще ви вдъхновява, който така ще ви кара да се чувствате в така добра вибрация, ще имате изобилие, ще се чувствате щастливи и двете страни и така постепенно ще излезете от тази депресивна ситуация. Всичко, което до този момент се е случило при вас, ще дойде като някакъв изблик на или написване на медитация, или за изцеление чрез медитацията. Тоест през медитацията вие ще започнете да изцелявате, да изчиствате тези тъжни състояния и това състояние, в което сте навлезли, защото вие в момента усещате как започвате да се трансформирате.
Тук е много важно така да благодарите на Твореца, да запалвате по една свещичка, да прекадявате с някакви ароматни пръчици или с някакви масла, за да покажете уважение и просперитет за енергията, която се стича към вас. Всичко, което до този момент е било, всичко отива зад вас, то вече не е при вас и всичко това ви е накарало да бъдете хората, които сте в момента. Това са кармични ситуации и връзки, които така са ви накарали да научите уроците, които са свързани с противоположният пол. Очаквайте към вас да дойде човек, който наистина ще бъде душевен, домашен тип. Т.е. човекът, мъжът, който ще дойде към вас, ще бъде домашен, уютен мъж, който ще търси домашното, уютното, спокойното, което и вие търсите. Така че тук вече няма да сте тъжни, а ще бъдете щастливи и емоционално така задоволени. Благодаря на оракула и продължаваме. Трети блокаж. Така, в момента изчистваме къвгите, разправиите, споровете, има доста караници, има доста спор, това са даже и незнаещи откъде идват тези спорове. Това е от неразбирането, от ниската комуникация и от ниската вибрация, която е около вас. Как и по какъв начин се изцелявате. Тук има доста спорове, които са свързани с... Тук може даже да са свързани и с вашите взаимоотношения или по-скоро единият надделява над другия и така има обвинения, има разправи, има къвги, но не се притеснявайте, всичко като бумеранг в момента започва връщане. Това, което ви е отнето, ще ви се върне, това, което ви е вземато, ще ви се върне, така че всичко неправомерно, което е вземато от вас, започва едно връщане точно в този момент. Очаква ви много така много голяма стабилизация. Дали в взаимоотношенията, дали по принцип на работното място ще имате сключване и подписване на здрави договори, на така успешни партньорски взаимоотношения. Това може да бъде и работни взаимоотношения. Тук, ако очаквате да имате взаимоотношения с човека или пък по-скоро така да се подобрят вашите взаимоотношения, ще имате стабилност, може да имате и предложение за брак. Ето е и вашата кралица, така ще се чувствате като кралици във всичките тези начинания. Тук имате предупреждение да не бързате, т.е. вие сега в момента ще усетите на къде отиват нещата, но не бързайте, за да не блокирате енергията, защото има така възможност да се блокира енергията в момент, в който е била така доста добре канализирана, така че внимавайте, не бързайте. И тук може да направите един преход до такива свещени места или да визуализирате, че се намирате там, да дадете почет, поклон и да се заредите с чистата божествена енергия, защото всичко, което се чисти, то не се чисти така от само себе си. Това е процес, това е взаимодействие с майката природа, това е взаимодействие с енергия и когато ние сме в синхрон и в баланс, по принцип получаваме най-доброто, което можем да получим. Така че и това изцелихме. Четвърти блокаж – завист. Много ви завиждат, много така ви хейтват, много коментират вашата работа. Това е завист най-вероятно от работа, най-вероятно от това какво правите, как работите, какви пари вземате и колко хора идват при вас. Това са завистливи хора, които коментират, говорят и следят вашите публикации, вашите работи. Това е енергия, която така е негативна, която по-скоро може би само с силата на намерението ви се изпраща, не толкова да се коментира, да се хейтва, а по-скоро поглеждайки, обмисляйки и изпраща негативна енергия. Това е така по-скоро отправено като блокаж и като негативна вибрация и енергия. В момента изцеляваме тази завист, как и по какъв начин. Така, всичко, което така ви се е струвало нереално и всичко, което така сте усещали като негативно, т.е. хората, които са били негативни, хората, които са били токсични, хората, които не сте ги усещали така на 100%, вие сте го имали вътре заложено във вас, вие сте го усещали, но не сте се доверявали на интуицията. Тук работете върху вашата шеста чакра, работете върху вашата интуиция, за да бъдете по-уверени и по-доверени
Тези хора, които са източвали, които са завиждали, които са източвали вашата енергия, в момента те се заминават, тъй като те ще им намерят по-подходящи занимания. Има доста токсичност около вас, доста завистливи хора около вас, които хейтват, коментират, говорят и мислено просто предават тяхната негативна енергия. Затова вие сте се чувствали така като в балон. От време на време не знаещи какви сте. Тук са завиждали най-вероятно за ваши постижения, за ваши курсове и за ваши работи, които вие правите. Защото тук е качване на ниво, а те не могат да го качат това ниво и са в сферата защо тя или той получава тези възнаграждения, защо тя или той прави това, защо тя или той получава тези хора, тези възнаграждения, защо примерно има толкова много хора, толкова голяма гледаемост и всичкото се прави от злоба и от завист, а не толкова просто от креативност да кажат те и радвам се, браво на теб, ти направо успя. Но вие се изцелявате освобождавате се от тази енергия и тук оракулът ви казва, ще имате изобилие, ще може да бъдете, ще се заземите на първо място, ще започнете да вярвате на вас и на вашата интуиция, ще започнете да говорите повече. Т.е. тук прегледайте и проверете пета чакра, Вишудха, как и по какъв начин функционира с вас и дали по принцип имате възможността да изказвате нещата. Връзката с Твореца, правете повече медитации, за да можете с силата на мандалата и с силата на енергията да синхронизирате баланса. Ще имате любов, здраве, щастие и късмет, финансов просперитет. Очакват ви хубави моменти, ще имате комуникация с много хубави хора, ще имате комуникация с вашият любим, любима, така ще се чувствате в розовите облаци, ще се чувствате като изобилности, ще се чувствате влюбени, щастливи, успешни. Така всичко ще тръгне пак наново, както е било и общо взето ще разговаряте и ще работите в сферата на любовта. Така че тук пожелавам успех на всички, много хубаво се чистят в момента всички блокажи и всички бариери. Така, хайде да видим какво чистим в момента. Да. В момента изчистваме паекова порча и всичко, което е свързано с паяци, пайжени и всякакви насекоми. В момента на изчистване, когато правите различни чистки, ако във вашия дом започнете да виждате бравки, паяци, пайжени, боболечки и разни такива насекоми, които до този момент не са били, това е в процес на изчистване. Така че засилете чистките, правете повече почиствания на вашия дом и правете повече повече вярвайте и правете повече чистки, изчиствайте енергийното състояние на вашия дом, тъй като по този начин ви сигнализира това, което виждате, това чистите. И в момента тук се казва, изчиствате паекова порча, всичко, което е свързано с мравки, с пайжени, с насекоми, изчиствате се по един... ето, видяхте ли? Тук има и още нещо, което в момента е влязло в положителната настройка, но няма на къде да отиде. В момента чистите всички такива гадини, които в момента се виждат. Направено е от завист, направено е от злоба заради някакъв мъж. Всичко това ви е изпратено, защото вие имате някакъв мъж, някакъв човек, заради някакъв човек е станало това. Тук в момента на някакво емоционално ниво се е случило всичко. Но имате приятели, които ще ви помогнат. Всичко в момента се изчиства и се премахва от енергийно вашето състояние и вие се освобождавате от този блокаж. Вашият дом е чист, вашият дом е пречистен. Не се чувствайте разколебани по никакъв начин, защото ако се чувствате разколебани, може да пробива вина, защита и енергията така да има изтичане. Така че тук правете си защита. Работете върху молитвата към самия Творец. Молете го по някакъв елементарен такъв начин, по който аз и друг път съм казвала, отправите молитва към самият Господ Бог за защита, за пречистване, за помощ, за разрешение. Благодарете му, давайте насоки, искайте насоки от него. Просто комуникирайте като вашият най-добър приятел, който е до вас. И по този начин вие ще получавате информация. Но в момента, ако примерно имате такова усещане, че имате прекалено много пайжени във вашия дом, прекалено много някакви такива мравки, насекоми или паяци, виждате,
във вашия дом. Това е паекова порча, която по принцип това е негативно състояние, което чрез тези насекоми, както те бавно и леко се движат и както са малки и такива са така небрежно плетат байжените и небрежно правят всички неща бавно, постепенно, с много малки крачки. Така изцелението започва точно в този момент и вие ще се изцелите. Но е много важно да правите почистване енергийно, много е важно да правите защита, искайте помощ от самия Творец и се изцелявайте със силата на ритуалите. Вашият дом започва да се чисти точно в този момент, не се колебайте, защото ще имате пробив на защита. Вярвайте, не вярвате тук абсолютно по никакъв начин. Така, изчистват се хазарта и всякакви всевъзможни зависимости. Тук има хора, които са зависими от хазарт, от алкохол, от цигари, от забранени субстанции, от всякакви всевъзможни неща, които ги карат така да бъдат зомбирани от всичко това, което се изброи до този момент. Изцеляваме се от тези негативни състояния точно в този момент. Как и по какъв начин? Хайде да видим. Да, като феникс се изпепелява целият негатив и се възраждаме с силата и енергията на природните стихии. Ставаме стабилни, ставаме така огнени, страстни, енергични, стабилни, уравновесени. Тук очаква ви ново начало. Ще имате надеждата да блеснете и да се изцелите от всякакви токсични хора около вас и ще светите като звезда. Със силата на шаманските ритуални практики, със силата на шаманизма, със силата на енергията, духовете на билките, със силата и енергията на мисълта, прекъсвате и прелязвате всички енергийни нишки и връзки и ще усетите новото начало, което ще бъде край на старото, поставяне на ново начало, за отключване на новите врати, за изцелението и обнулението на мен, на вас, получаване на уроците, получаване на напътствията и закрилата от всички хранители. Изцеляваме се от всякакви приказки, негативни състояния, пренаписваме си историята и със силата на молитвата получаваме благоденствието, изобилието и хармонизацията на нашето емоционално изцеление. Получаваме талисманите, които са важни за нашата любов и за нашето благосъстояние. Така че тук беше много важно да изведем всичката тази енергия. Така доста негатив имаше от тези зависимости, защото когато имаме различни зависимости, по принцип тези зависимости са един вид липси при нас. Някаква липса, която ни кара да прибягваме към различни такива неща, които не са правилни и вредни, но липсите идват от емоционални зависимости, липсите идват от липса, от празнина, липсата идва от липсата на любов, идва от липсата на знания, на информация, която по принцип е важно да знаеме, но в момента се изцелихме и от този негатив и от този блокаж, така че доста така енергия излезе, но тя беше нужна, за да може да се канализира и да се изцели по един прекрасен, благодатен, хармонизиращ и изцеляващ начин. Искам само да прекъдя, за да може да завършим процеса. Аз, кажете си вашето име, с силата и с благоволението на самият Творец, благодаря на самият Творец за изцелението и за премахването на цялостният си възможен негатив от мен, от вас, за изцелението и за премахването на всички блокажи, за освобождаването от ниската енергия, за освобождаването и за премахването на цялостният си възможен негатив, за пречистването и за премахването на цялостният си възможен негатив, родов, личен, кармичен, физичен, емоционален, духовен, душевен
и за приемането на чистата божествена енергия, светлина, благодат и благополучие. Аз благодаря за изцелението на мен и на всеки, който гледа. Благодаря за повишаването на вибрацията, за отключване и отваряне на новите канални връзки, за любовта, за здравето, за енергийното благосъстояние, за премахването на всякакви всевъзможни зависимости и за изчистването на изчистването на всички всевъзможни мисли, които в момента така са негативни от моята глава, вашата глава. Лошите мисли се чистят, негативните мисли се чистят и се освобождава място за положителна енергия, за чиста енергия. Отключвам, давам, предавам и приемам чистата божествена светлина, чистата божествена любов, чистата божествена хармония. Аз и всеки, който гледа. Амин, амин, амин да бъде. Благодаря на Твореца, благодаря на свещените духове, на свещените билки, благодаря на Оракула, благодаря и на вас за изцелението, благодаря и на вас за вниманието, благодаря за това, че сме заедно, за подкрепата, която имам от вас и за това, че уважавате и цените работата, която извършвам, за да мога да бъда полезна и да мога да давам знания и информация, които ми се дават и ми се подават от горе. Благодаря ви, скъпи приятели, пожелавам успех на всички и до скоро!